Здравейте, потребител на YouTube, аз съм Дешадове на 2.0 и днес продължавам оцеляването си в Minecraft First Survival. Това е епизод 12. И този епизод ще си довърша райското кътче. Само че вижте как го направих. Ето вижте извън кадър, защото просто нямаше да ми стигне времето, останах само с 7 дърт. И изхъбих 3 каменни лопати, за да събера този дърт. Да правя го извън кадър, защото нямаше да ми стигне времето. И ето с айрон от предишния епизод, тук също имаше. Сега първо смятам да си направя още една кофа. Опа. Да, готово. И вижте, скина ми го няма. Не знам защо. Затова реших така и така скина ми го няма. Да си направя една броня. Желязна, разбира се. Ще похабя айрон, ама пък нищо. Готово. Сега да я сложим. И готови сме. Значи сега вземам... Останах с един стак и 6. Вземам това. Ще напълня тази вода. Пълня. И... че го правя. Само че искам да съм готин. Не знам как да го направя несиметричен. Затова ще го направя симетричен. Чакайте само и тук искам да... Опа, кофта ми е... Така. Така. И така. И ей така ще го направя. Само че искам и да е малко заравнено. Затова и с друга... само едно кугло в него. Нищо. И тук също трябва да го заравня. Сега ще отида до къщата за още... Две кофи с вода по-точно, защо не сега и от това да вземем. Абе, айде сега ще си сложим така. Още вода. Само че мисля, че водата трябваше да пада някъде по-високо.
изчакайте само да видя как ще... Уф! Как ще стои, ако го направя с едно купче по-високо. Опа. Тъй. Да кажем. Не знам. Да, сега ще поставя така. Да видим. Фон. Другата не фон. Ето. Опа. Сходих. Къде да я поставим? Тук не. Да. Ето тук ще оставя. После сега ще взема още две. Ще украся и с листа. Така. Така. Казах ви, мисля, може съм забрала, ако не остане време в този клип, може ще се подредя в честа нещата. Да. Как да го направя това равно? Изчакайте малко. И така също е макефи, само че искам да и това да го направя и така само. Да, ще е яко също. Сега се сетих. Опа. Ето това е така. Ма не знам, може и да е по-тъпо. Се го оставя и така за всеки случай. А така равно ли ще бъде сега? Да. Да, яко е. И сега ми останаха 50 листа. Ако остане, ако направи така. Не. Тъпо е ножица. И така по градите, ако ги направя. Ма няма пък да ми стигне за всички. И то пък няма по всички. Тъй. Опа! Нищо сега. Дано да ми стигне. Плюс това около мен има доста. О, да, то стигна, бе. Сега с бонмил ще направя малко трева. За повече природа. Тук природа. И трябва да ми... Имам две. Ще направя 2 стълби само, но...
Тук и тук. Тук ще го оставя сега. И райското кътче е готово. Сега да си пренесем нещата в честа. Първо ще взема за дърво честа. Честа ми за дърво ще е този. Дърво. Това пак е дърво. Този крафтинг ще го държа при мене. Само искам малко да го заведа и това. Долу само да се пренесе нещата за Cobblestone. Това тук, това ще го взема. Стрелите също ще се пред... Не. Всъщност трябва ми повече честове. За Cobblestone ще е тук. Така. Честа за руди ще е този. 30 коина, тук 24. Хубаво. Трябва обаче да взема малко така. Тук тези руди. Това трябва да ги шпека. Гравела не знам къде ще стои. Тези ще са при честа за храна. Аре, гравела ще го сложа при кам. Опа, не първите. Това са ми всичките руди. Гравела тук, при дървото останаха ето тия. Ножиците ще седят не тук. Тези честове тук трябва да ги щупя да направим нещо друго. Не знам, обаче. Абе за сега. Чест. Това ще е честа за глупости. Саплингите обаче ще са при дървото. Ще направя друг чест за храна и друг за оръжие всъщност. Не, значи честа за глупости ще бъде и тука. Така. Честа за храна ще бъде и тук този. За да пренеса храната. Това храна, това храна. Това също и това също храна. Айде. Кожата няма да вземем при храната. Уите ще седи при храната. Шугаркина и той. Друго по. Нищо. Тук видях още шугаркин. Ей, тук слагам това. Опа, тя ще седят за ядене тук. Отивам набързо додолу. Да оставя саплингчетата. Ето тук често ще бъде за такива брони и инструменти такива. И друг път ще направя за друго честове. Само да легна да спа. И благодаря, че гледахте този епизод. Аз бях The Shadow 1110 и чао!